Днешния обяд не знам колко пари точно е, обаче ще пробвам да направя едно нещо, което гледам от доста време в интернет и ще пробвам сега да го направя, дали ще ми се получи. Нужните съставки. Трябва ви ето това. Аз съм взел някакви тук спортивни, защото съм на някакъв режим. 3 яйца. И яйцата хубаво трябва да се разбъркат. Ето така. И яйцата са долу. Това лаваш ли, не знам точно как му се казва. Да видим сега дали ще се получи нещо. Горе-долу май като гледам ще се получи. Яйцата са почти готови. Лаваша съм го сложил над яйцата и сега след малко ще видя крайният резултат. Айде да видим какво съм направил. Мастър! Наистина резултатът доста добър. Аз добавих пуешка шунка, малко кашкавал. Правите така. Второто и него. Отново в тигана за 3-4-5 минутки, колкото прецените. Хубаво така да се запече. Трябва да се получи нещо такова. Абе, като за първи път, доста добре. Пробвайте го, наистина става много добре. Може да сложите каквото вие си искате. Много добър обяд. Живи и здрави от Кибритя и ай чао!